Искам развод. Бе, какъв развод? Ти луда ли си? А апартамента? Трябва да се изнесеш. Аз да се изнеса. Аз ли да се изнеса? Ми изнеси са ти. Аз съм бившия. Значи в такъв случай аз ще съм бъдеще. Залагам едно евраче, че не мога да й развалиш брака. Сега си еба майката. Къде е тя? Ми, сигурно са бави. Ти си женен. Не точно. Само малко, ама в развод. Любов назаем, развод за финал. Ти ми даде пръстен, аз ти върнах скандал. Любов назаем, плащаш сега. Ти ме мислеше за грешка, аз ти станах съдба. Абе, ти тъпли ма нарече. Що ме избира мен пред теб? Ако имах пари повече ли, щеше да ме уважаваш? С кога беше? С уния дребните китайци. Малки като онаната ти работа. Лесно е, докато се изпика и си намерила вече друг.